краткото изявление, което ще дам в качеството ми на председател на Комисията по образованието и науката, се налага поради изявленията на министъра на образованието и науката и неговия екип във вчерашния ден, че промените, които прави Министерството, са заложени в приетия наскоро закон за предучилищното и училищното образование. Първо, искам да уточня няколко неща. Стандартите, така наречените подзаконовите актове към закона за предучилищното и училищното образованието, за така наречените стандарти за учебен план, за общообразователната подготовка, които се разискват в момента, са единствено и само в компетентността и отговорността на министъра на образованието и науката и на министерството. Те се разработват от Министерството на образованието и науката. В тях е заложен броя на часовете по отделните предмети, които да се изучават в училище, съотношението между задължителни, избираеми и факултативни часове. Подписът, който стои под тези стандарти, е единствено и само на министъра на образованието и науката, и затова считам за некоректно да се обвинява парламента в едни или други промени, за едни или други промени, и да се създават внушения в обществото, че едва ли не народните представители са заложили тези промени. Пак повтарям, законът не определя какви предмети да се учат в училище, по колко часа да се учат в училище. От 1 до 12 клас това се определя единствено и само от Министерството на образованието и науката. И още един въпрос, който искам да уточня, тъй като също във вчерашния ден има оплакване и за това, че като комисия ние сме дали прекалено кратки срокове за разработването на тези стандарти, на тези учебни програми. Още през месец април министърът на образованието сподели пред комисията, дори на въпрос на колегите от БСП Лява България, че тези стандарти ще бъдат готови до началото на лятото и че те се разработват. Изрично по всеки текст от закона е отчетено мнението на министъра на образованието и на неговия екип, така че по отношение на сроковете за влизане в сила, ние сме се съобразили и с мнението на министерството. Тоест, колегите там са съгласни и изразиха съгласие и готовност за справене и съответно за влизането в сила на закона за първи и пети клас от следващата учебна година. Това съгласие вие сами също можете да видите в стенограмите. Всичко, както знаете, в комисиите е публично и се записва. И още един въпрос. В последните дни има доста писма към комисията от различни професионални гилдии, от учителите по философия, от университетите. В днешния ден аз съм изпратила писма към тях, в които им казвам това, което и днес поделих с вас. Те ще бъдат публично обявени също на сайта на комисията и можете да си ги видите. Да, госпожо Дамянова, все пак да уточните кои точно изявления на министъра ви кара да правите това. Изявленията, които днес четем и в цялата преса. Вчера беше, да. Да, вчера имаше пресконференция. Конкретното твърдение, което ме накара да дам това изявление, е, че промените са заложени в законопроект, в закона за предучилищното и училищното образование, и че сроковете, които са дадени от депутатите за разработване на стандартите и на програмите, са изключително кратки. Пак казвам, тези срокове бяха съгласувани с Министерството и те изразиха своето съгласие за тях. Аз друго питам. Вероятно, напрежение създават определени решения на Министерството. Кое от тях ви кара да уточните това? Отново повтарям, изявлението и твърдението на министъра, че промените, които се правят и които създават напрежение или различни дискусии в момента в обществото, са заложени в закона. Затова аз уточнявам, че в закона никъде не е записано какви предмети да се учат в училище, по колко часа да се учат в училище, какво да бъде съотношението между задължителни, избираеми и факултативни часове. В закона е записано единствено, че това определя различните стандарти за учебния план, за общообразователната подготовка, за профилираната подготовка, които се разработват и се одобряват от министъра на образованието и науката. Други да ви въпроси. Попитам, има ли конфликт между вас и министъра на образованието във връзка с неговите решения, с негови действия? И като цяло не одобрявате работата му, така ли да... Не мога да кажа, че има конфликт, но се налага това обяснение, защото
и това изявление, защото се създават внушения, които в обществото, които смятам, че са некоректни, и за това трябва да направим това отношение. Няколко пъти се цитира закона, цитира се и Народното събрание, и за това казах, че давам това изявление в качеството ми на председател. А одобрявате ли работата му като образователен министър? Това е друга е темата на изявлението. Благодаря. А одобрявате ли промените в учебните планове, намаляването на едни часове за сметка на други? Това са въпроси, както казах, които са в компетентността на Министерството на образованието и науката. Те са плод на широки дискусии, така че се надявам колегите да вземат в Министерството решение, което да бъде конструктивно и да бъде балансирано, включително и по отношение на учебния план.